лекция ще разгледаме основната лента с бутони в платформата MetaTrader 4. Първият бутон от тази поредица е файл. При натискане на този бутон се отваря подменю, от което може да изберете следните функции. От нова графика се дава възможност за смяна на текущата графика. Бутон Отвори без връзка отваря нова графика, но без връзка към сървъра. Следващия бутон е Отвори изтритите. От тук се осигурява бърз достъп до вече затворени графики. Бутон Профили ви дава възможност за бърз достъп до профили, които вече сте създали, и за създаването на нови такива. От бутон Затвори може да затворите текущата графика. Следващите два бутона се използват, за да запишете графиките си като картинка. Бутон Активиране дава възможност да отворите друг вече съществуващ акаунт. От следващите три бутона Настройка на печата, Преглед и Печат можете да направите настройките на вашата графика и да я отпечатате чрез принтер. Бутон Изход ви извежда от програмата. Следващия бутон от главната лента е Изглед. Първата функция от неговото подменю е Languages. Тя ви позволява да смените работния език на програмата. От бутон Лента с инструменти се отваря подменю, от което може да добавите или премахнете лента с инструменти, както и да направите техните настройки. При маркирането на бутон Статус лента се появява състоянието на програмата. Бутон Лента Графики ви дава достъп до лента с отворените в момента графики. Бутон Пазар ви позволява да покажете или скриете прозорецът с котировките. Бутон Прозорец данни ви дава възможност да наблюдавате параметрите на всяка свещ чрез движение на мишката върху текущата графика. Следващите два бутона, Навигатор и Терминал, може да скривате или показвате съответните прозорци, Навигатор и Терминал. От бутон Тестване на стратегии се отваря прозорец за тестване на стратегии чрез експерти. Последният бутон от това подменю ви дава възможност да покажете текущата графика на цял екран. Следващия бутон от основната лента на платформата е Графики. От Индикатори вие може да изтриете или направите настройките на включения в момента индикатор. От бутон Обекти можете да промените настройките на включените обекти или да ги изтриете. Следващите три бутона
включват съответно бар графика, графика на свещи и линейна графика. При натискане на бутон графика отгоре, текущата графика излиза пред всички обекти, нанесени върху нея. Периоди ви дава възможност да смените времевия диапазон на текущата графика. От шаблони можете да създадете и запишете шаблони с точно определени от вас индикатори и обекти, които да се използват при отварянето на нова графика. Бутон опресняване обновява програмата. Бутоните мрежи и обеми ви дават възможност да покажете или скриете съответно мрежите и обемите на текущата графика. Бутон автоматично изместване премества графиката в текущия момент при промяна на котировката. Бутоните увеличаване и намаляване ви позволяват съответно да приближите или отдалечите текущата графика. Бутон стъпка по стъпка дава възможност за изместване на графиката с един бар или една свещ. От бутон настройки можете да изберете желаните от вас цветове на графиката. Следващия бутон от основната лента е Инструменти. Бутон Нова поръчка отваря прозорец за откриване на нова позиция. Бутон История ви дава достъп до различните параметри на свещите или баровете при даден времеви диапазон. От следващия бутон можете да добавяте или изтривате глобални променливи. Бутон MetaQuotes редактор отваря MetaEditor, откъдето можете да добавите нови индикатори и нови експерти. От бутон Настройки можете да направите някои допълнителни настройки, които да улеснят вашата търговия. Следващия бутон от основната лента е бутон Прозорци. Първата функция Нов прозорец ви позволява да отворите нов прозорец с желаната котировка. Застъпване ви позволява да подредите текущите графики каскадно. При натискане на мозайка хоризонтално, прозорците на текущите котировки се подреждат хоризонтално, а при натискане на бутон Мозайка вертикално, текущите прозорци се подреждат вертикално. От последния бутон в основната лента, бутон Инструкции, може да намерите информация за програмата, както и инструкции за нейното ползване.